Asco 96, най-добрата автокъща в България. Днес ще ви представя уникален семейен автомобил, най-предпочитания в света. Може би това е Mercedes E220 Facelift 2015 година с 9 скорости. Но сега ще ви представя колата, след това ще говорим и за нашия собствен лизинг. Айде с мен! Наистина много голяма кола, заслужава си, удобна е за път. С такава кола може да минете 2000 км, да слезете, все едно не сте пътували. Това е хубавото на E-класата. Като екстра имаме 360 градусова камера, което е най-скъпото, наистина страхотна екстра, особено за E-класа рядко слагат, но човека си е поръчал. Имаме AMG волан, AMG салон, разбира се външния вид е AMG, черен таван, което е много важно за тези автомобили. Имаме Bluetooth аудио, навигация, интелигентни фарове, адаптивни фарове, климатроник. Забравих само да ви кажа, извинявам се, наистина много голямо впечатление ми прави часовника. Много скъпо изглежда, със сигурност е скъп, но наистина е много красиво в тези автомобили. Прави страхотно впечатление. Все едно не е S-класа, ами все едно е направо извънземен кораб. Така че наистина препоръчвам. Има наистина много място отзад. Ясно е, E-класа не е А-класа, но както и да е, имаме отзад подлакътник, имаме къп холдър, поставки за чаши. Наистина страшно удобен този салон, защото е с алкантара и кожа, което е смесено. И това е хубаво, доста удобно. Лично за мен, нали ви казвам. Няма какво да коментираме. E-класа. Айде и багажника да ви покажа. Разбира се, средния клас разполага с най-големите багажници, най-дълбоките, най-дългите, така че елате вижте за какво става въпрос. Наистина много място има в автомобила. Не е електрически багажник, но голяма работа. Умрели сме за копчета и за мопчета. Елате да ви покажа и този хубав 4-цилиндров мотор. Айде с мен! Колата е 2.2 дизел, 170 конски сили, 9 скорости, което е много важно и страшно икономично за този автомобил. Затова ви казвам, че е идеалната семейна кола. Full LED фара, интелигентни фарове, завиват в завоя, чисто нови гуми. Готова е колата за път, така че не се притеснявайте, идвайте при нас, да я тестваме, да я видите и да действаме с нашия собствен лизинг без доказане на доходите. 8000 лева, само първоначална вноска, без доказане на доходите, лична карта, шофьорска книжка и в рамките на деня си взимате автомобила. Ако ви харесало това видео, моля последвайте ни в YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. За повече информация долу в описанието. Чао от мен, елате при нас, чакаме ви!